Или забравяш с теб какви сме били. Так ли искал? Я не знаю. Але Христос. Искал ши. Так ли искал?
благодарим Тебе, Син Христе, Боже наш, за духание духовното. И ще Те благодарим, Боже, за Духа. Амин. Благословен е нашият Бог и сега и винаги и във вечни векове. Амин. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмъртни, помилуй нас, свети Боже, свети и крепки, свети безсмъртни, помилуй нас, свети Боже, свети и крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Слава на Отца и Сина и Светия Дух и сега и винаги и во веки веков. Амин. Пресвета Тройце, помилуй ни, Господи, очисти греховете ни, Владико, прости беззаконията ни, свети, посети и сили немощи ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Светия Дух и сега и винаги и во веки веков. Амин. Пресвета Тройце, помилуй, Господи, очисти греховете ни, Владико, прости беззаконията ни, свети, посети и сили немощи ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Светия Дух и сега и винаги и во веки веков. Амин. Отче наш, иже си на небесех, да свети име Твое, да приде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущни даш нам днес и остави нам долги наша, якоже ми оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, защото Твое царството и силата и славата во веки. Амин. С мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се молим, от Тебе просим да се отпечата светлината на Твоето лице върху този Твой раб, християн, който да се запечата кръстът на единородния Твой Син в сърцето и помишленията му, за да отбяга от световната суета и от всеки вражески и лукав замисъл и да следва Твоите заповеди. Дай, Господи, неотречено да пребъде върху него светото Твое име, тъй като бъде своевременно съединен с Твоята света църква и усъвършенстван чрез страшните тайни на Твоя Христос, тъй като живее по Твоите заповеди и запази печата неповреден, да получи блаженство на светиите в Твоето царство, чрез благодата и човеколюбието на Твоя единороден Син, с когото си благословен, заедно с пресветия благи и животворящ Твой Дух, сега и всякога и във вечни векове. Амин. Радвай се, благодатна Богородице Дево, защото от Тебе изгря слънцето на правдата, Христос Бог наш,
който просвещава намиращите се в мрак. Весели се и ти, старче праведни, който си прегърнал в обятията си. Освободителя на нашите души, даряваш нам възкресение. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. В Твоето име, Господи, и в името на единородния Твой Син и на Твоя Свети Дух възлагам ръката си върху този Твой раб, християн, който се удостоил да прибегне към светото Твое име и да се запази под покрива на Твоите криле. Отстрани от него старата оная заблуда и го изпълни с вяра в Тебе, с надежда и любов, за да разбере, че само Ти си истинският Бог и единородният Твой Син, Господ наш Исус Христос и Твоя Свети Дух. Дай му да постъпва според всичките Твои заповеди и да пази това, което е угодно на Тебе, защото ако човек ги изпълни, ще бъде жив чрез тях. Запиши го в книгата си на живота и го съедини с стадото на Твоето наследие, за да се прослави и върху него Твоето свето име и името на Твоя възлюбен Син, нашият Господ Исус Христос, и на Твоя животворящ Дух, да бъдат очите Ти обърнати към Него и ушите Ти да следват гласа на Неговата молитва. Развесели го в делата на ръцете му и в цялото му потомство и целият му род да изповядват Тебе и да се покланят и славят великото и върховно Твое име и да Те възхвалят през всички дни на живота си, защото от Тебе възпяват всички небесни сили и Твоя славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже, Израиля, който срява всяка болест и всяка немощ, погледни на Твоята работа си, изпитай, изгони от него всички действия на дявола, запрети на нечистите духове, изгони ги и очисти делото на Твоите ръце, като употребиш силата на Твоето острие, скоро съкруши сатаната под нозете му и му дай да побеждава от него на нечисти от духовете, като получи милост от Тебе, да се удостои с Твоите безсмъртни небесни тайни и да прослави Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, и сега и всякога и във вечни векове. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Владико Господи, който сътворил човек като образ и подобие и си му дал възможност за вечен живот и след грехопадението не си го презрял, но си устроил спасението на света чрез лъчевлъчването на Твоя Христос. Сам сега и това Твое създание, като го избавиш от робството на врага, приеми го в Твоето небесно царство му и привърши към живота му светъл ангел, който да го избавя от всеки лош замисъл, среща с лукавие, от пладнишки, демони, от лоши привидения. Амин. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който искрите се загнезда в сърцето му. Амин. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който се загнезда в сърцето му. Амин. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който искрите се загнезда в сърцето му. Дух на заблуда, дух на лошота, на богослужение, дух на лъжа и всяка нечистота, които действат по внушение на дявола, и го направи разумна словесна Отца на светото стадо на Твоя Христос.
честен член на Твоята църква, син на Твоето и наследник на Твоето царство, като живее според Твоите заповеди и запази печата, неповреден и дрехата чиста да получи блаженството на светиите в Твоето царство, заради благодата, щедростите и човеколюбието на Твой единороден Син, Бог си благословен, заедно с пресветия благи и животворящ Твой Дух, сега и всякога и във вечни векове. Амин. Сега върнете се назад към мене и ще отговаряте на въпросите ми. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му ангели и от всичките му дела, от всичките му служения, от всичката му гордост? Отричам се. Отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела, и всичките му ангели, и всичкото му служение, и всичката му гордост? Отричаш се. Отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела, и от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричаш се. Отрече ли се от сатаната, казваш отрекай се. Отрече ли се от сатаната, отрекай се. Отрече ли се от сатаната, отрекай се. Духни и плюни на него. Духаш така, символично плюваш ръката си, настъпваш месец. Така, сега си мисля опет, че пак, вече към Господа. И се обръщат и на Изток се вече със светлината. Тук пак се съвършва. Изток на Кармения. Татък е запад. Затова се казва източно православничко. Олтарен изток, като се молите става на изток. Така. Съединяваш ли се с Христа? Казваш, съединяваш се. Съединяваш ли се с Христа? Съединяваш ли се с Христа? Съедини ли се с Христа? Съедини се. Съедини ли се с Христа? Съедини ли се с Христа? Съедини се. И вярваш ли в Него? Казваш, вярвам в Него, като в Цар и Бог. Вярвам в един Бог, Отец, Съдържител, Творец на небето и на земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нашето човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се оплати от Духа Света и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отдесен на Отца и пак ще дойде със славата, съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Света Господа животворящия, който от Отца изхожда, кому се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който и говорил чрез пророците в една света, съборна и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощение на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа, съчетали се с Христа, съчетали се. Съчетали се с Христа, съчетали се. И поклонимо се. Така, седай малко свещено. На немата те малко свободно десната ръка. Поклонимо се така. И сега прекръсти се. С дясната ръка. Така, в името на Отца и Сина и Светия Дух, бъде надясно. Амин. Амин. Така, и казваш сега, покланям се на Отца. Покланям се на Отца на Отца и Сина и Светия Дух.
Единосъщна. Как? Единосъщна. Единосъщна. Едно и съща. И неразделна Троица. Неразделна. Троица. Троица. Благословен е нашият Бог, който иска всички човеци да се спасят и да дойдат до познание на истината, сега и всякога и во веки веков. Амин. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, и сега и винаги и във вечни векове. Амин. Смир на Господа да се помолим. Господи, помилуй за мира от небето и за нашето спасение на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да се посвети тази вода със силата, действието и слизането на Светия Дух на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да и се изпрати благодата на избавлението и благословението Йордано на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да дойде на тази вода очистителното действие на предвечната Божествена Троица на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да се просветим с просвещението на разума и благочестието чрез слизането на Светия Дух на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да бъде тази вода за изгонване на всеки лукав замисъл от видимите и невидими врагове на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да стане кръщаване тази вода, достоен за нетленното царство на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за този, който пристъпва сега към светото просвещение за неговото спасение на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да стане син на светлината, наследник на вечните блага на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да бъде страстнат и участник в смъртта и възкресението на Христа нашия Бог, на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да може да запази облеклото на кръщението и обручението с духа чисто и непорочно в страшния ден на Христа, нашия Бог, на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да му бъде тази вода баня за новорождението, за прошка на греховете и за облекло на литлението на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да послуша Господ Бог гласа на нашите молитви, на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да се избави Той и ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда, на Господа да се помолим. Господи, помилуй, защити, спаси, помилуй и запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй, като поменем заедно с всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славно наша Владичица Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си един други
и целият си живот на Христа Бога да отдадем. Амин. Така, сега може да го събличите и подготвите за кръщението, но не целият. Така само да го ще малко кръщенство. Така и че се обличи. Не ще трябва тук. Не трябва тук първата помогна. Трябва да се. Тя малко да не сме кръстовали. Тук вземи, ако искаш този. Столай. И там нови дрехи. Да. Не си специално за просакване, вода малко да се взима. Грехота му спи. Проспа си кръщенето. Трябва до сега ще ме спич. Ще се гледа като спи. Знаеш, че погажда? Не трябваше широкогашник, Има защото студено. Е студено, ама... студено чорап и състои, за да можеш, защото по них ръченски малко трябва. И да се пуска пак да му... Той да го отрежеш в... Няма проблем. Куда да иде? От запис. Але скудено. Мания, тая време да бъде злата. Познал? Ай, дай... Не да първам. Солил, аз ще взема на допака да бъде сама. Така, чакай се. Ще ми помажем. Да внимаваме. Алилуя, алилуя, алилуя. Благословен Бог, който иска всеки човек да се спаси сега и винаги. Помага се Божия трап. Така, я дръж малко да не. Вселена радост. В името на Отца и Сина и Света Духа. Вас. Така, чакай, една минутка, чакай гърдичките. Какво трябва? Ръката. Гърдичките. За изцеление душата и тялото. Сега ушите. Къде е дясното? За да слуша вярата. Много си голям мъж, няма плаче. Твоите ръце високолите в дясното. Малко така писата да се покаже. Айде, вярата. Твоите ръце не се побриха, устроиха и всяка ръченца. За да ходи по стъпките на твоите заповеди. Ако не видите, айде. Айде. Да не те градска ми. Не би се. Така. Айде се там. Тук. Кръщава се
Божия трап, християн, нали те? Да. Айде. В името на Отца Надо. Амин. И Сина. Чакай, малко така да дядо отготовите. Амин. Готви се спирка. И Светия Дух. Амин. Айде, така, още няма да обичаш, само да завърши малко. Къде? Това писмо. Така, тръсни, вземай го сега. Какво трябва да е? Взимай детето. Така, първо от челото почва. Както преди. Печат на дара на Светия Дух. Сега пак гърдичките. Айде, Христо, айде. Така. Печат на дара на Светия Дух. Сега ушичките. Първо ясното. Печат, чакай, ще се завъртя. Печат на дара на Светия Дух. Печат на дара на Светия Дух. Амин. Така, чакай още за ръцете, имам време. Печат, сега малко наследство и това. Обърнете към мен. Така. Печат на дара на Светия Дух. Амин. Печат на дара на Светия Дух. Амин. Я, виж как хубаво мириш, я. Дай насам да обърнем. Тихо ме мириш. Айде. Ма тя там го забрала, може ли? Тук насам мириш. Оттам пред мен да може да бъде тебе. Как да мина там? Май да що да може. Айде, Христо. Печат на дара на Светия Дух. Печат на дара на Светия Дух. Аз сега вече ръцете, само че от вътрешната страна. Щитката вътре. Печат на дара на Светия Дух. Гледате така. Печат на дара на Светия Дух. Амин. Те развалихме ти мисленето така. Печат на дара на Светия Дух. Печат на дара на Светия Дух. Хайде, обличате го и после пак заставайте. Обличате Божия трап християн, Отца и Сина и Святаго Духа. Може ли да вземем стол? Или тук натам? Взема. Или ей там, до този искаш също. По-беките. Айде там, няма никъде. Ти не трябва ли да й помагаш с обличането? Много. Апам се състам, Айфон пили. Айфон пили. Кой може да го пилим? Елей! Айфон пили. Защо ли къде кипи? По-добре беше остачката вътре. Една духалка вътре и готово. Анна, айде пилем се, айде. Маме сте бухляра. Там се чувствава Хляра с холодилата с телиста. Дай панталона, бързо, че... Няма панталон.
раз. Няма го човек. Кай са панта? Терапия имате. Нали сте дънки, нали сте дънки. Ама ще тогаш. Майка талон. Сменихте ли го, да не с стария памперс? Еми, в колата ще го така. Естествени гащи. Взехме облекло. Гащи му служих. Абе, кай са пантално, къде лямнес ли? Абе, по-напърче, защото да не вземе да... Мога си да спре сега кала осуичере, когато да се спре са Никола. Жатара, Николава, дика, Николичка, стенайнка, Аделис. No, Хайде, клас. Андрей с писокрайно Хайде, хайде. Моя грешка, сори. Разбираме. Английски. Хайде. Хайде. Стига бе, Криси, стига, излаги се. Анто да я папионка. Одете панда и риска. Хайде, хайде. Хайде. Е така, жест, хайде. А ще пърна това. Хайде, Христо, хайде. Мани го брата ще го въбързам. Ако могаш да помогна да го врепят. Помагай. Ана го кадава сако. Памперс има ли амперс? Съда всичко пиленте хора. Айде, не умеро. Ай, ето вас роз. Ето дяло, ано дяло. Умеро пиле. Ето гата съм. Ето гата. Чесари са много хубави. Гата съм. Готово вече. Гата съм пиле. Дали се спомодял? Нека прибли. Да сложим малко мини. водата. Ще имате ли там? Не съм те. Е, там сладялото, ще стрил сладялото. Петка нещо. Сладялото. Ако си искала лимай с отглянеш Така, аз така. Суполите му. Нитро манга иди канкалес конак солима, оте хосън. Айде, бе. Айде, пиле. Айде, Криско. Готово, Криско. Ще малко. Чопам само шеф ще лесно. Дим пелесте първо. Айде, панда пъкъл. Не, колкото година минал се. 2 годинки, 7-20 той му беше рождение дете. Голяма вас кака е. Що голям вече. Айде, пиле. Айде. Не, че ми. Нямам да смени. Може да стъпва на Моля те. краката. О, може. Добре. Мисли, че малък още той, иначе не ще да стъпва. Оде. Не обича май. Ей, Айде. Премо бъде слачовите. дай му обувките. Нямам да. Айде сабри. Айде сабри. Колата ще го обичам. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, защото си свят Боже наш и на Тебе въздаваме слава, на Отца и Сина и Светия Дух,
сега и винаги във вечни векове. Амин. Така, сега с тази песен ще пее 3 пъти. Ще обиколим около купела, като на всяка четвърт страна като спра, се спират и ви и се поканим един към друг. Ами, ако тя го носи, ще трябва и тя с тебе да обикаля. Елици о Христа, кръсти сте се, спираш се покланиш. Бог, как на камене, Христа облекохте ся. Алилуя. Елици о Христа, кръсти сте ся. О Христа облекохте ся. Алилуя. Елици о Христа, стрести сте ся. О Христа облекохте ся. Алилуя. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині и присно и во веки веков. Амин. Во Христа облекохте ся. Алилуя. Силом посветени во Христа се кръстихте, во Христа се облякохте, хвалете Бога. За да се удостоим да изслушаме с благоговение Светото Евангелие, Господа Бога да помолим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премъдрост прави с благоговение да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички. Ще прочета и Светото Евангелие според Матея. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме в онова време единадците ученици отидоха в Галилея на планината, където им заповеда Исус, и като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха и не пристъпи. Исус им рече: дадени са всяка власт на небето и на земята, и тъй идете и научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всичките дни до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Ти се оправда, ти се просвети, ти се обяснително на нашия Господ Исус Христос и Духа на Бога нашего. Ти се кръсти, ти се просвети, ти се миропомаза, ти се освети, ти се уми. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Така, целуваме ръкавици. Сега казахте кутийка, че имате за всичките предмети. На Господа да се помолим. Ай, купа, силата попадна. Господи Боже наш, който чрез пълнотата на попела с
своята благосил, свети вярващи в Тебе. Благослови това дете и да слезе Твоето благословение върху главата му. И както си благословил царя Давида чрез пророк Самуила, благослови ръката, главата на Твоята раб християн чрез ръката на мене, грешника, и му изпрати. Той е Свети Дух, като преуспява по възраши старчески седини, да ти отдава слава, да види благата на Иерусалима през всичките дни на живота си, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, и сега и винаги во веки веков. Амин. Постригва се Божия трап, християн, в името на Отца, малко на Божия, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Стойте. Стой сега да оправим малко прическата. Амин. Може една бележка да сложите с датата на кръщението. Ето, че се знае. С спомен и благословение. Слагай водички, че ми се ми дадеш честна вода. Това за После светено. Слава на Христе Боже, помани наше слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині и присно, и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Христос истинският наш Бог, който заради нашето спасение благоволи да се кръсти в река Йордан от пророк Иоанн. Помолите да пречисте препорочна света своя майка, на светите славни и всеглавни апостоли, на светите славни и доброповедни мъчници на преподобните пророци, наши и всички свети, да ни помилуе спасение, като благичен владеколюбец. Амин. Молитва ми, свети Отец наши, Господи Исусе, Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Нека да ви е честито светото кръщение, да сте живи и здрави, така и по-честичко така да идвате и да го водите на църква, да може да урасне като добро християнче и полезен гражданин на нашето Отечество. Така, тъй като сега е мъченци, трябва да отидем до светилотар, ще го дадете до лицензия. Така, сега дай се тая. Провежда се в църква Божия раб християн. Ще влезе в Светия храм. Църква ще те възпее. Така, сега. Дай ми го, пък ще очаква се като дай. Ай, ама. Ой. Ще там взема така. Колко каква къща има. Влезе светия твой олтар. Християнин ти го обръща. Така с тия думи го даваш на бащата.